Добре. Okay. Окей, uh, започваме тази ръста за пач на 10.6. Та, да. започваме първо с най-силните герои. Отново преди мъч, тук нещата също. Имаме Еко, Елис, те са no doubt най-силните. Имаме Зак, отново. Много силен и Лисен. То преди мъч, това нищо не се е променило. за е стар героите. Естар героите е много трудно влизат и излизат. Тук много трудно се променят нещата по принцип. Друг герой според мен е, който без никакви проблеми може да добавим в s е Картус. Картус просто последно време вижда твърде, твърде много uh, Play Potential. Виждаме и на Competitive за Red Sight е отличен пик, в смисъл, че и на Competitive играят на Blind дори. Реално няма чак такива каунтърпиковете, защото къси ти каунтърпиковете на Картус. Kindred и Kane, например. Ай, двата играла са слаби. Ако играеш картос, според мен, просто е бамаш еко, тъй като еко, тя според мен е един от най-неприятните матчапи. Бамаш еко, защото и е стар, и той, и играеш картос for free. Вчера пробвах зак картос матчапа. Мислики си, че в принцип зак е си нещо картос, но картос е толкова си не В просто... смисъл, самата идея танк също картос е доста тегло. И мисля, че единственият матчап, който е малко по тегав еко. Всичко друго е напълно менеджъбал uh, в момента. Така. Ъ, друг джангър, който също мисля да сложа е Стар, тъй като виждаме то пач все повече и повече го играят на High Soul Q, в смисъл виждаме топ 2 и 3, които в LST са джунгъри, играят го и двамата, грага смисъл, че също ще усвоим е Стар и с това включвам е Стар. Преди всеки от тия е много силен. Всеки от тези е много, много силен, наистина много силен. Виждаме Зак дори в High Oak играят, аз го играя някакви игри, между доста добре се сещат, така че. мисля, че това са героите, които ще дам тук качваме карта с един тир. А, за етир, тир стават а, Казикс отново, както предния пач. Олаф. Какво друго, какво друго, определени матчъпи, танк матчъпи, те премо Зак, Саджуани, Олаф също така го фейсроваш, Добър герой рол, играхме го в някакви игри и на смърфа, харесваме. Оставяме го тук Рексай, той е доста солид на е тайр пик. Не мисля, че скоро очаква дори да някакви промени. Джарван, честно казвам, дори се, се чудя дали е за 8 тир тъй като пъл, има някакви променя с него в, в а, стендинга му. Най-вероятно ще го сваля по-надолу Джарвана, като за сметка на това ще кача Грейса Ейтиер. Грейса го играх, не е най-добрият джунгър, но не е най-лошия в момента. Според мен след тия бъфа се усеща сравнително приятно. М малко е дебетъбъл дали е B или но между двете малко повече към обаче и това е причината, че ще го сега от тук. Смятам, че има някакви приятни неща, които са му променили и се усеща една идея по-приятно от предния пач. Той беше доста близо това да се играе и играят в момента на летали, така че няма проблеми с него никакви. Така, Kindred ще го... всъщност ATR герой даже не знам какво друго да сложа. Казахме, че шако сваляме. Топ пач, джунг...", доста джунгори бяха хитнати. Въпреки, че Kindred беше бъфнат, Uh, много трудно може да го сложим тук, тъй като просто всички матчъп от тия тук са му Няма почти лесен матчъп. Айтемите на героя са твърде скъпи. Трудно скелва героя. И поради тази причина също дали оферта просто да го слагам тук. Мисля, че просто мога да го сваля. Алвара в тази мета. Все повече и повече джунгър влизаш, защото на него му е трудно да играе. Много е дебейта Блокиндър да къде трябва да бъде. В му в Солкю. Uh, Уинрейта uh, му не е много добър. Не го играят особено много прота. Дебета бой, къде да сложи. Uh, той също въжи за Кейн. Кейн също е дебета. Кейн, въпреки че го бъвнаха, мисля, че все пак се остава битер, тъй като просто самия герой uh, е зле в мета, самия герой е слаб. Uh, твърде много фарм, мета не е така, не го си също важи и за Евелин. Просто двата героя твър твърде, много разрешат това фарм, ти просто мета не ги си За разлика от Карс, който първо фарм, той го прави не само че много по, по много по-ефишен начин от тях, но и преди мъч мидгейм е доста и ирланд герой. А тия герой просто не съществуват е, по-голяма част, особено в Хайл. Не мога да ги сло по-нагоре, съжаление. А... Други джунгари и e тир, които мога да сложа. От предния пач момента гледам съм сложил Нуно, което предполагам, че мога да го свалим, тъй като просто в момента навлизат други герои, които ще е няма какво направи. никой от тези герои, той няма добър матч общо с него. Нуно ще го свалим. Друг джангър, който съм сложил е Джарван, който Джарван е много дебейтабл дали е за или не. Мисля, че Джарванът може да се остави 8 e за сега но е доста близо да фол не е смисъл, че не е много добър пик като цял Джарвана. да е герой, за който казахме се чудим, на реално къде може да сложи. А, мисля, че за да е може да го сложи, Ейтиър. Проблема е, че герой е твърде сложен, въпреки че получи някакви бъфове този пач и то е доста прилично при това. Не, не е доста прилично, но не е лошо. Герой е много труден за игра и мача повече са много трудни. Той е много силен, защото фарми джангарите, Еко, а, а, Кейн, Евелин, а, също така много силен, ама просто от като Елис Ли и Грагас го дестройват пък за сметка на това. Кога играеш добре, скелваш добре, на слойки това е важно, защото героя не е лош и тук получи някакви бъфа. М -м -м, пак Анто е нещо като Грейвс, в смисъл би камей, но повече към тази би не. Не мога да го слова прълно с Нуно и Кейн, така че. А, така, Хикарим получи някакъв бъф, ще го качим нагоре, а, мисля, че този бъф не е лош. Някои игри играх също Хека и ми харесва просто с самия си duration как е увеличен, усеща се по-добър начин. Дианата си остава тук. друго, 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 което му искаме да сложим тук. А Момо, Ларо и Прити, Прити, Стандарт, Джангорите, които са, макар ще в хайл не се играят, мисля, че те са доста стандартни за тук. Пантеон, първия път, къде съм сложил, само да погледна набързо. Пантеон, първия път съм сложил Битиер и... следях Следя се някакви промени на Пантеон, даже ми стана много интересно за Пантеон. Дали стои игра има някакви промени в стендинга, но Работа е там, че Пантеон не виждам някой да почва да играе повече. Не, не виждам ни да почва да играят по-малко. Хората, които си играха Пантеон, играят Пантеон. Хората, които не го играха, не почва да играят. Така че мисля, че герой мой се стане тук. Не мога да сравня с партнера с нито от тези джангари. Но без мен мой се стане тук. Има добър ганкин потенциал. Фолова твърде хард. Но в нота му не са най-добрите. Така че можем да го оставим за Ста... сега тук. Така. Други джангари. За Ейтер не съм сигурен. Недалеч съм оставил. Недалеч си оставя. Същност, Ста... тя нищо не е. Нищо не, не е променено по нея. Ренгър uh, сме го оставили също тук. Мисля, че Ренгър също е бил ATR. А, да, всъщност е нещо интересно, да. Ренгър според мен мога да ставим ATR. Виждаме от ЕПТ на скоро все повече и повече, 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 повече град. И хора, които бяха справили град, пошка град. Даже не знам, защо имам, че му се променя все повече и повече, повече в положителната посока, но това, ако се погледнете повечето повече, матчапи тук, които има той, Еко му е winning match, Елис му е winning match, Зак, абсолютно всеки един от тия матчапи има е winning, се малко дебейт, но той преди матч няма каунтери в тази мета. Един от каунтерите, който има е тръна, виждате, аз играя доста тръна в това. Грейс е малко, в смисъл, уж твой матчъп, но не е някакъв гига хард, лек фейвър за теб. Но Ренгър, проблем е там, че просто в момента, в който вземи някакъв файтъм и става твърде полезен на Конкерор, не е нужно да за бие Демич има доста консистент DPS, така че а, никой не знам защо изобщо има тук, просто ще така на махна набързо да не има такова. Талия ще сложим A-Tire, Талия започва да играят малко повече, виждам. Реално има и причина как да повече от джунгари, които са тук, тя може да ги бие, особено в S-Tire. Качваме нагоре, а, започва да играят и някакви проплери, и наскоро ми направи впечатление и дори се заучувих, дори и аз дори да не я пробвам. Янко с видяхме играеш, и играеше някакви игри на Солкио. So има някакви хора, които просто играят. А, с, с, не знам какво промени това да се играе повече, явно е нещо речифта в мета, но повечето матчъпи, които виждаме така, просто са в нейн фейвер. Може би твърде много no дашен герой, но все пак почеха да играят джангъл и мисля, че е хубав пик. Ще оставим за сега и e мисля, че трябва да следим за промени с нея, но доста успешен пик за сега. И тук вече някакви други джангъри, слагаме слабите джангъри тук, това не знам защо го има. Луконг е нещо интересно, Луконг е без проблем, може да бития, това ако ме интерех преди малко, тук съм Cityr, а в за ама в си е зле, смисъл така са доста зле джунгарите, той беше доста зле предния пач, то патч е еднакво зле, работа е там, че герой е просто по-силен нова рол, но Луконг джунгъл е зле, не го играйте, не ви съветвам, просто се остава толкова зле семей герой, няма нищо нужно за джунгл. нито може да, да, да маха бариера на крап, нито има добри гангфе, нито е добър фул хелт дуелист, той е по-скоро чънк и е след това вече когато за някакви айтем е да лойнвен, не е много добър, така че ще поставяме тук със оставяме бицър както предния пач Джаксо оставяме ми, Битър, както предния пач, Волибер uh, си, този uh, си, този си, Айван те играе, Айван следващия пач получава бъс, според това без проблем, мога да кача дори Двейр, Двей, според си какво решат да, да махнат, тъй като за сега бъфа, който се трябва да му сложат е доста хюш. Така че, тук си, тук си, тук си, Туич си, Хинзалото е Битър и някой бъфа следващия пач, байдай, Шиваната си ми остава Ейтер, оставаме отново Ейтер, Швад напълно плеябъл, особено за Уола, съм съветвал някой да играете да си free farm ти да скелните, на скелва отвратително. Просто започва да ланшват с топката и най-трек е най хубавото че невъзможно дори да нямаш ръце и не може смисли Шако е един от героите, за който говорихме. Преди не съм го стоял A-тир e и виждаме до 105-та, които го играха. А, ще го върна а, тук обаче този пач. Не съм сигурен, мисля, че той беше получил някакви нърфове, на улта беше получил нърф, съм сега сетих. Но пфф, и общо взето и мета не го си утва толкова но много лесно се играеш, няма повече герои, които са мета милиарди, повече път са някакви тегави герои, вече не се играят толкова много меджове, той е силен, тях, така че героя преди са го идеята му да се играе джангъл. Фол, фасур, сте им даха и директен нър, ще го оставим сега тук. А, удир сме го сложили тук предния път, Вай и Скарен, може без проблем да ги оставим така. Тези герои не знам повечето, защото ги има тук сложни изобщо, но мъч, това е тирлиста за това, за това патч, за патч 10.6. За LOL си остават моите съвети към вас. За LOL разбирам тия, които сте под Diamond 3, 2, 2, 3, зависи. Под Diamond 3, I guess. си остават същите съвети към вас. Играйте просто фарминг герой или скейлинг герой или просто тимфайт герой. Не играйте. Не играйте това, което аз играя на стрим. Не играйте толкова еко, освен ако не се получава с него, предполагам. В момента Uh, да, ви някакви съвети при някои пачи и все още ви ги давам. Джакс, Дарио си сед джунгъл. Това е the холи fucking trinity за лоел. И според мен сега герой не само, че много трудно може да загубите игра, не само, че научите доста за, игра, за самите герои, за самия плейстайл като джунгъл, защото техният плейстайл доста фитва към uh, са доста е подобен на тези, които са хай от джунглерите. Ще научите по-добре играта ми и оверо е, е, ще научите Team да тимфайтвате, защото тия герои са тимфайтери. Така че Jack Set и Darius оставят моят рекомендация към вас. Warwick, предполагам, че може да играете някакъв. Аз не мисля, че Warwick е толкова силен. Но все пак, а, може да играете Shivana, предполагам, стига да фулфармите. Просто ако играете нещо, което е за фул фарм, не, да не е картус за лоуел, тъй като картоса просто не може да износи сам игра, докато шваната е много по-добра от него като Се Вземете герои или които да тимфайтват добре и да, да печелите от там. Примерно Амуму също така, Амумо е друг при на който винаги съм ви да играете. Примерно Диана дори може да пробва според мен. Диана се заслужава да пробвате и да видите как там дали ще ви хареса или не. Не играйте твърде сложни герои, не играйте герои, които изискват твърде много механики просто. Тя герои са напълно подходящи, научите играта към всеки един ден аспект. и предполагам, може да и Кен, но да, преди мъж вас става сега Джак, Сет, Дариус и uh, Аму Ларвик Шивана Кайнда. Това е Тариса за топач и... Чао.